На здраве, пия лимонада в чаша за коктейл. Това съм аз. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще си поговорим за прословутата чиста козметика. Защо реших да се отправя към нея? Да спра да използвам токсична козметика, да се храня по-здравословно. Какво стана, какви консултации правих с холистичен специалист? Казах ви го това всъщност миналата година, август месец. Отгоре ви споделих за хормоналния проблем, който имах. Сега за щастие вече мога да седна тук и да ви дам обратна връзка, да ви кажа, работи ли това цялото нещо? Този здравословен начин на живот, заслужава ли си? Какви резултати съм видяла? Първо една глътка лимонада и започваме. Я започнам да си кажа, аз не съм професионалист. Ще говоря от мой собствен опит, какви са моите впечатления, какво аз съм разбрала, чула, недочула, прочела, не прочела. Значи, че искате да се консултирате с специалист, ще оставя линкове отдолу в описанието, полезни, към холистичната специалистка, с която аз се консултирам. Тя се казва Соня и всъщност специализира не толкова в индивидуална помощ и срещи, ами в зачеване, помага на двойки с репродуктивни проблеми да забременеят. И аз всъщност се свързах с нея, защото моите хормонални проблеми бяха свързани именно с репродуктивната ми система и с репродуктивните ми хормони. А това е нещо, което не казах в началото, когато ви казах, че имам хормонални проблеми, защото не исках да навлизам в дълбочина. Нали, знаете, когато имате един проблем, не искате така да го говорите публично, поне аз не исках. Сега вече, като не е толкова на лице, ми е по-свободно да говоря и все пак имам с какво да съм полезна. Мога да кажа, имах проблем в минало време. Проблема, който аз имах, е, че започнах от уж от нищото преди година и половина да забелязвам някакви промени в месечния ми цикъл, а именно, че той доста намаля като количество, т.е. кръвотечението ми стана много по-слабо, иначе цикъл ми си остана така редовен. Това беше около сватбата, която Жош организирахме, имахме и някакво пътуване в чужбина, със самолет, знаете, че аз не обичам много да лета с самолет и изобщо бях много стресирана. И първото нещо, което нали, направих, е да го отдам на стреса, само че тъй като съм хипохондричка и се притеснявам за здравето си, чайте сега, тук това герданче трябва да има второ герданче. Добре, айде, това беше пауза, извинявам се. Започнах много да го чопкам, особено след втория месец, който пак беше необичайно слаб и странен цикъл. И си казах, не, аз трябва да отида на гинеколог. Не може това, не мога да го остава така. И всъщност, ако нещо си вземете от това видео, е именно това. Забележите ли необичайни промени в тялото ви, било то в месечния ви цикъл или в просто във вас, в психиката, в физиката ви, в начин, който се чувствате, храните, ако имате някакви необичайни болешки, болки, абе, ако си имате някакво такова чувство, че нещо не е вред, отидете и се консултирайте с лекар, това никога не може да ви навреди. Най-лошия вариант ще кажа, че да, има някакъв проблем, но пък ще го хванете на време и ще може да го излекувате. Да, така направих и аз, отидох при моята гинеколожка, на която много разчитам и много си я харесвам. Тя ме прегледа и каза, че видимо не вижда да има някакъв проблем, не вижда някакви кисти по яйците, матката, вземи да правим цитона маска, микробиология, смисъл, възможно там всички неща, които могат да се направят. И ми каза да си пусне едни изследвания все пак на репродуктивните хормони, които при жената са прогестерон и естроген. Прогестерон особено е много важен. Той е хормон, който се отделя и при бременност. Това е хормон, който отговаря за това да се отпуснем, да си починем. Той също така е и хормона, благодарение на който се удебелява и шийката на матката и тази и да, абе, много е важен. Ако той е по-малко и ако не се произвежда достатъчно, може да имате нередовен цикъл, проблеми с цикла. Този хормон също така може да спадне поради ред причини. Може да имате поликистозни яйчници, може да имате някакъв друг вид ред проблеми, може да имате проблем с щитовидната железа или може просто да сте стресирани. Разбира се, ние искахме да премахнем всичките възможни опции за поликистозни яйчници, за проблеми с щитовидната железа, за това отидох на ендокринолог, правих си пълни изследвания на щитовидната железа и всичко беше наред. Единствено, може би един от хормоните на щитовидната железа, ТСХ, той беше съвсем леко покачен и даже не покачен в границите, защото тестостероните са там от втората граница му е 4 и нещо. Моя беше 2,80, но моята гинеколожка ми каза, че ако искам да забременяваме хубаво, този хормон ТСХ на щитовидната железа да е малко по-занижен, а нали да го имам в предвид, че може би трябва да поработя с ендокринолог в
това направление, но това, което направи моята гошка тогава, след като видяхме, между другото, че прогестерона ми е много нисък, но като ти казвам много нисък, има си референтни стойности за това в какви стойности трябва да е прогестерона ви в различни месеци от месечния ви цикъл, но също така и при жени, които са преди менопауза, по време на менопауза и след менопауза. Моя прогестерон беше на жена след менопауза. Той беше несъществуващ в един от периодите на месечния ми цикъл, когато всъщност уж трябваше да е много висок. Така че, разбира се, тя се притесни, след като зачеркнахме и отметнахме всички други причини, решихме, че най-вероятно е стрес, а даже тя го даде на това, че малко по-рано също тази година имах и коронавирус. И коронавирус, всъщност, ако не знаете, може да даде в откат, както се казва, и да се намеша в производството на хормони при жените и при мъжете, но при жените всъщност е по-често срещано да рефлектира върху цикъл и промени в цикъл и съответно репродуктивните хормони или хормоните на шовинната железа. Тя си мислеше, че може и това да е, може и коронавирус да е проблема. Пусна да кажа, че с нея направихме тогава и изследвания за антимюлерен хормон, резерв там на яйчниците. Абе, каквото се сещате. И тя реши, че ще ми пише дофастон, което е лекарство, което помага за производство на прогестерон и трябваше да го пия няколко дни преди цикъла ми и пих го всъщност 2 месеца подред. Тя ми беше казала да го пия 2-3 месеца и след това да го спра и да видим дали тялото ще се нормализира само цикла, дали ще се нормализира. Когато го пих, наистина имаше лека промяна, но от него се чувствах, защото той все пак си е хормон. Когато го пиех тези 10 дни, се чувствах отвратително, чувствах се супер раздразнена, тревожна, депресирана. Изобщо не ми беше приятно, подута, имах всякакви болки, работи, не беше готино. След това реших, че ще го спра на втория месец и ще се опитам просто, ако е стрес, да намаля стреса в живота си. Съответно, миналата година започнах да качвам по-малко вида, да си давам уж по-малко зор. Разбира се, правя си планове без кръчмаря. Винаги, като започнете вие да си правите планове и живота, Господ, Елената, в което вярвате, ви казва ми, чакай малко, аз тук имам нещо друго планирано за теб, така че не си мисля, че ти си шефа. Та, реших, че имам по-малко стрес и то се оказа миналата година, особено в началото, един от най-стресираните периоди в живота ми, защото се появиха така проблеми от лично естество, нека така да ги наречем. И цикла ми не се подобряваше. Реших да, че ще се лекувам на своя собствена глава и че ще приемам имена билка Витекс, която тук отварям скоба, не си предписвате сами билки, въпреки че уж е билка, въпреки че прочетох супер много позитивни отзиви на нея, е помагала на много жени, именно с нисък прогестерон, или е нормализирала по друг начин, нали, дефицити в репродуктивните и други хормони. Пробвах ударни дози витамин С, защото и то помагало. Какво ли не изчетох за начин на хранене, за това да спортуваме, да е по-лег вид спорт, да правим дихателни техники, да ръбъра, все тая. Опитвах разни неща. Реших, че се самолекувам, само че цикъл ми продължаваше да е все така съмнително слаб и аз да започвам да чувствам и някакви други симптоми, като например ставам по-раздразнителна, да не усещам много привличане към например Джожда, т.е. либидото ми много спадна, което не е нормално, което значи, че може би овулацията или не се случва, или е възпрепятствана по някакъв начин. И тогава пак дигнах ръце и си казах, не, отивам пак на гинеколог, ще се доведа отново на професионалистите и отивам да видим какво става. Пак правихме изследвания, пак правихме цитона маска и тогава, нали, моята докторка пак ме гледа на видеозона на ехограф, на какво ли не вика, тук всичко е наред, аз наистина не виждам проблем. Пи го то до фастон. Вика пак, нали, пак ми го предписи, вика пи го и вече ако, защото тя ме праща, вика и сега ще правиш опити, нали, да забременяш. Аз казвам, не, аз първо искам да си вкарам тялото в ред, да знам всички хормони са ми наред, да знам, че аз се чувствам добре и съм здрава и тогава искам да правя опити за дете. Тя ми каза, не. Отиваш сега, пиеш готово до фастон и другия месец идваш бремена. Ако не си бремена, направо ми пиши да ти дам контакт на човек, познат мой от инвитро. Да направите стимулации, не инвитро процедура, а стимулации да, за овулация или за нещо друг вид изследване. И мен това супер много ме стресна, защото първо аз тогава не бях на вълна искам бебе, а бях на вълна искам да съм здрава и искам всичко да ми нареш, защото тук чувствам, че има някакъв сериозен дисбаланс в тялото ми. И малко тогава се разочаровах и ми стана тъпо от моята лекарка. И напълно разбирам, защото тя си е специализира си просто в проследяване на бременности и целта е да забременея аз и всички нейни други пациентки. И тъй като не виждаше никакъв видим проблем, като тя не може, нали, да, не може да ми помогне, затова беше готова да ме препрати към друг специалист. Това обаче, нали, ви казвам, е много стресна, разбира се, пия го аз там това прогестерон, нищо не стана, не съм забременяла очевидно, това беше миналата година и реших, че ще търся някакви други методи, някакви по-нестандартни. Но защото забелязах, че от моите билки и самолечения не става
такава, ще си намеря специалист. Холистичен специалист, който се занимава с холистично лечение, т.е. лекува по естествен начин, с храна, с добавки, хранителни добавки, витамини, минерали, билки и така нататък, а не с конвенционални лекарства, както повечето лекари. Между другото, няма абсолютно нищо лошо в това да се лекувате с хормони при ендокринолог и така нататък, или да правите инвитро, или каквито искате там стимулации. Нали, ако това е вашето нещо, няма проблем. Но аз някакси винаги съм вярвала, че има и друг начин. И разбира се, това не е за всичко. Има много здравословни проблеми, които не могат да бъдат решени с билки, хранене, спокойствие, зен, медитация и така нататък. Но аз просто така си го чувствах. И всъщност покрай моята терапевтка, тя ми препоръча Соня, която е жената, с която направих консултация. Първото нещо, което ми направи супер впечатление, беше, че тя изобщо не искаше да ми поставя никакви насоки, диагнози, да ми каза какво да правя и какво да не правя, преди да съм си направил пълни кръвни изследвания. Не само на хормони, не само на щитовидна железа, ами на много витамини и минерали, за които аз не знах, че всъщност участват и взимат главна роля в производството, например, на прогестерон или на хормона ТСХ, че той се преработва, например, в черния дроб и че трябва черният ти дроб да е здрав и може да го направиш здрав с полезни мазнини и добра храна, или че ако нещо на щитовидната железа не ти е добре и хормоните, трябва всъщност да погледнеш първо в себе си чисто емоционално, как щитовидната железа, си представете, нали, дори чакрите, ето тук в гърлото, и ако имаш някакви проблеми с нея, значи имаш недоизказани чувства, емоции, най-често гняв, и трябва да работиш върху това да си изказваш всичко на хората, да не задържаш нищо в себе си. Общо покрай нея и покрай консултацията с нея разбрах изключително много неща, но не искам всичките да ги споделям, тъй като все пак това е нейния труд и нейните знания, които тя е споделила с мен. Затова мога да ви споделям някакви откъснати неща, но те са си лично мои, т.е. отнасят се за мен, за моите изследвания, за моите резултати, за моя случай. Така че ако се интересувате от такъв тип консултации, искате някой да ви даде насоки и съвети, първо направете си изследвания и след това отидете при или Соня, или някой човек с, нали, в тази сфера, с подобни познания и опит като нея. Между другото, тя помогна на страшно много двойки да заченат по естествен начин, дори двойки, на които им е казано след инвитро процедури, че няма как да има деца. Тя им е помогнала именно чрез холистичния си подход на това да направи пълни кръвни изследвания, да види какъв е проблема, да се погрижи за някакви първо, нали, дефицити, ако има в тялото, на минерали и витамини, след това да поработи върху регулиране на хормоните и при двамата души, след това чисто емоционално и за връзката на двамата да помогне и така нататък. Но тук всъщност в това видео аз не говоря за зачеване, за бременност, а говоря само за себе си, моите хормонални проблеми. Да, след като направих консултация с нея и тя ми каза куп неща, ми даде след седмица или след няколко дни, не помня, един списък с новият ми начин на живот, така да го наречем, с храни, които да консумирам, колко често да ги консумирам, защо да ги консумирам, за какво са полезни, какво да изключа от менюто си. Като всичко това бяха съвети, никога не ми е казал задължително, но сега няма да ядеш това. Или задължително ще ядеш онова. Направи ми списък с всичките хранителни добавки, които да приемам, по колко пъти да ги приемам, как да ги приемам и така нататък. И правихме с нея, като размехме си всъщност имейли. Първите няколко седмици, така на всеки 2-3 седмици, аз си пишех, за да й кажа как се чувствам, какви промени виждам в тялото си, кое работи, кое не работи. Например, в началото, защото то е една шепа, нали, добавки, ги пиех всичките наведнъж и ми се гадеше, просто ми беше неприятно от тях, повръщаше ми се. Тя ми каза да не пия някой от тях на празен стомах, някой да ги пия, други не. Говорихме много за храносмилателната система, за микробиома в стомаха, как то отговаря за начина, по който се чувстваме психически, все пак стомаха. Така е наричан и вторият мозък, малкият мозък. Така че пия и пробиотици за маха ми. Гледам да се храня така по нейните правила и насоки. И първите 3 месеца бях много стрикна. Едно от нещата, които спазвах много стрикно, е да не приемам никакъв глутен, защото според Соня глутена влияе особено негативно на хора, които имат проблем с щитовидната железа. Аз не се водя, че има проблем с щитовидната железа, но при повторно правене на изследванията, т.е. изследванията, с които отидох при Соня, бях вече много близо до горната граница на щитовидната железа. 3, нещо ми беше, 3,80, мисля, че беше ТСХ. Хормона, и тя тогава ми обясни, че може да го регулираме, като ще лекуваме черния дроб, като изследвахме всички видове холестерол, там други маркери за състоянието на черния дроб. Тогава, между другото, реших да
откаже алкохола, за да помогна на Чарли Митров да си почине и да се причисти и започна да се храня с много здравословни, хубави, полезни мазнини, авокадо, кокосово масло, маслини, хубав зехтин, тахани, всякакви семена и ядки, да консумирам просто много повече фибри, бобови култури на худ, хубава мазна, риба, вместо да готвя с масло и слънчогледово олио, започна да готвя с ги, кокосово масло, отказах тотално сладко, захар и всякакви преработени такива храни в пакетчета. Помня, че първите месеци, особено когато бях много стрикна, единствените две неща, които си позволявах така да ям като прегрешения, бяха форми с шоколад и ядки, в смисъл шепа ядки, а и пуканки, специфично едни пуканки на марката Better, които са направени с кокосово масло и с хималайска сол, т.е. гледах всичко да е възможно най-така изчистено и бъвно, нали, не ядях глутен, както виждате в повечето видеа, когато приемам някакви такива хлебчета, питки, те са безглутенови, направени с безглутеново брашно, започнах много да експериментирам именно с такива безглутенови смеси, да си готвя някакви неща, Тоня ми предлагаше рецепти, месо съм яла, между другото, от време на време, то не е главна част от менюто ми, но никога не е било, Соня се съобразяваше с моите вкусови предпочитания. Да ми съвети откъде да си пазарувам месо, яйца, млечни продукти. Има една ферма, Амброзия се казва. Ще оставя линк в описанието, чието месо трябва да е много хубаво. Така, чисто, не е блъскано с антибиотици и какво ли още не. Паралелно с тези промени в диетата ми и приема на 100 000 други там добавки, спрях и алкохола, започнах да консумирам повече вода. Ето, когато пия нещо, то е ето такава лимонада, на която искам да знам състава, и този състав тук е вода, захар, като тя даже е такава кокосова захар, и сок от лимон. Другата лимонада, която харесвам, дори не съдържа захар. Така че, изчистих много от храната, която консумирам, и паралелно с това взех решение сама, още преди да се срещна с Соня. Не знам как се натъкнах на тази информация, беше през почивката ми август месец, на термина чиста козметика, токсични химикали и вещества в козметиката, в перилните ни препарати, в почистващи препарати, и си казах, тук може да има някаква доза истина, специално за моите проблеми, защото започнах да чета как, нали, цялата тази козметика, която си слагаме върху лицето, било то бяла, декоративна, парфюмите, с които се пръскаме, кремовете за тяло, почистващите препарати, дори това, с което си перем дрехите, има директен ефект върху нашето здравословно състояние, най-вече върху ендокринната ни система, която всъщност е системата, която отговаря за щитовидната железа, надбъбречните желези, още много други ще ги изобраза на екрана, но директно влияе на производството на хормони, и има много, ама страшно много, то наистина е страшно, има много вещества, които се намират почти във всичко в днешно време, които е доказано, и има хиляди проучвания, особено сега започва да излизат все повече и повече доказателства, че те не само пречат на ендокринната ни система, но пряко я засягат и пречат на нормалното производство на хормоните в тялото, и при жени, и при мъже. Книга, която прочетох по ваша препоръка, всичко започва с яйцето. Тя е за зачеване и за това как да имате здрави яйцеклетки, има и, нали, съвети и за мъжете вътре, как да са в оптимално здраве за зачеване на дете. И то по-голямата част от книгата, особено първите няколко глави, е именно това, колко всъщност токсични вещества има в козметиката, която приемаме, и дори в пластмасовите кутии за храна, касовите бележки, ето такива. Малко е шашева тази книга, защото ако тръгнете да следвате всичко по нея на 100%, трябва да ходите с ръкавици и маски навсякъде и нищо не докосвате. Аз не искам да изтрещавам чак толкова много. И затова, когато започна да правя промените с чистата козметика, започна да ги правя много постепенно. Първо започна с себе си, изчистих си грима, защото знаех, че това е нещо, което използвам всеки ден, което се докосва до кожата ми. Изчистих си козметиката за тяло, за лице. Съм казвала изобщо между другото на Джош да си променя неговия начин на живот. Просто за себе си реших да го предприема, и пред мен се откри някакъв тотално нов свят на супер много съставки, за които не знаех. Започнах да проучвам кое е вредно, защо е вредно. Оказва се, че много неща уж са вредни, но всъщност в етикетите количества не са вредни, но пък някои стават вредни, когато са комбинирани с други определени съставки. Остава
информация в описанието за полезни книги, сайтове, апликации, приложения за телефон, които използвам, за да си набавям информация, но пак хубаво е да имате поне някакво базово разбиране за силикони, парабени, фталати, аромати, да знаете изостна си кожа, чувствителна ли е, нечувствителна ли е, склонна ли е към омазняване, към запушване на порите, за да не изтрещите и да не отидете, нали, в най-голямата крайност, всичко да е супер, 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 супер чисто. Първо започна с грима и с бялата козметика и след това постепенно започнах да експериментирам и с чиста козметика за дома, препарати. Аз препаратите доста ги бях изчистила поначало, защото Хоуп, ето го Хоуп, имаше астма, която в момента я няма, тя не съществува и с него винаги съм била много внимателна да не чиста пода с някакви вредни химикали, да не впръсквам във въздуха неща, които биха му пречили на дишането и биха го раздразнили, но сега всичко като е супер свръхчисто, Хоп няма никакви проблеми, не съм го чувала да кашля, да чукам на дърво от много-много време. Да, започнах малко по малко да пречиствам и смея да кажа, че се справи добре. Първо имахме от много неща запаси, като почистващи спрейове за дома, прах за пране. Само след кратка пауза, съжалявам. Та, докъде я докарахме? Поговорим може би за резултатите, как се чувствам от тогава. 6 месеца с новия ми начин на хранене и чистата ми козметика. Вече вкъщи всичко е чисто. Като, разбира се, има някои неща, които не са супер-супер свръхчисти и не винаги се храна без глутен и без преработена захар. И да, не съм перфектна, даже по празниците си хапвах глутен доста често. Онзи ден ядох пица с брат ми и сестра ми. Но започвам, а отдавна вече започнах да не играя толкова по правилата или по зададените насоки от Соня, а да гледам кога моето тяло се чувства добре. Кои храни ме кара да се чувствам сита? Храни ми тежат на стомаха или не ги преработвам добре. Кое ми е приятно на вкус, кое не ми е приятно на вкус. Кое ме прави по-енергична, кое ми се доспива веднага след това. Много благодаря на всички от вас, които през всички тези месеци чувайки ме да говорят за здравословен начин на живот, за здравословно хранене, са ми пращали книги и информация. Съжалявам, че има една книга за глюкозна революция, мисля, че се казваше, която аз не съм чела, но знам, гледала съм видеа и общо взето знам за теории, за проучванията, нали, за тази жена и за начина, по който различни видове храни покачват кръвната ви захар. И със сигурност в това има резон и са факти, защото помня, че като ви бях казала и ви показвам, че имам, нали, ловесен ядки всяка сутрин, а не, нали, тази от глюкозната революция тя каза, че не можеш да ядеш ловесни ядки, че те много ти покачат кръвната захар и да, ако ядете само ловесени ядки с, например, някакъв плод, който е с високо съдържание на фруктоза и захар като банан, със сигурно ще ви се дигне кръвната захар, така драстично по-ще падне, нали, и така нататък, но благодарение на Соня се научих да гледам всяко хранене, дори и ако е нещо следобедно, да е балансирано и в него най-вече да има полезни мазнини, протеин и фибри. В закуската ми така не са да преобладават повече въглехидрати и захар, всъщност преобладават повече полезните масни мазнини, полезните мазнини и протеините. Така че начинът, в който аз ям овесните ядки, мисля, че е доста добър за моята кръвна захар и не случайно ме държи толкова дълго време през деня сита и ме кара да се чувствам много добре, така че овесните ядки са нещо, което от 6 месеца не е мръднало. Много рядко изневерявам на тази си закуска, защото на мен ми се отразява чудесно, такава каквато съм си я направила и всъщност това ме навежда и на следващата ми мисъл, а именно какви са резултатите. Тоест не е мисъл, това ми е следващата точка от видеото. А какви са резултатите, какви са ползите от всичко това, оправила ли съм се, как се чувствам, здраве. Цикла ми е почти вече в норма. Наскоро си правих кръвни изследвания и добрата новина е, че всъщност много от дефицитите, които имах преди на минерали и витамини, всъщност вече не са дефицити, ами всичко ми е в норма. Най-драстичната за мен промяна може би именно прогестерона, който е в норми и също така ТСХ, което е по-низко, отколкото някога е било и някога съм го изследвала. И това се дължи само единствено на начина на хранене, на приемането на добавките и витамините, надявам се и на изчистната козметика и на малките други промени, които съм правила в начина си на живот, като даже си имам преди, че последните няколко месеца не съм толкова стриктна, особено с храненето. Определено има резултати, щом става въпрос за чисто кръвните изследвания. Има там още някои неща за подобряване, но те може би са на емоционално и психическо ниво. Могат да се подобрят, но да, щом става въпрос за кръвните маркери и референтни стойности,
има определено промяна. Най-вече там, където намирам промяна, е в самата себе си и начина, по който се чувствам. Относно декоративната козметика, химикалите в къщи, чистите препарати и така нататък, Мишчи Хоп е един от най-добрите примери, а именно това, че неговата астма тотално изчезна и той не е кашаля, не е киха и няма никакви проблеми. Други промени, които съм забелязала от чистата козметика лично при мен, са, че кожата ми и косата ми не се омазняват толкова много, колкото преди. Знаете, ако ме изследвате от самото начало, цял живот съм си имала много мазна коса и много мазна просто кожа, смесена такава кожа, която често се омазнява. Разбира се, има значение каква козметика ползвам за лице, смисъл, ако вкарам някой тоник, който специално помага за омазняването на косата, или ако използвам повече сух шампуан, разбира се, тогава ще ми е по-малко мазна косата и кожата, но генерално много по-просто ми е свежа и здрава и кожата на лицето, и косата. Това са две неща, които мигновено виждам. По-малко пъпки, по-малко запушени поли, по-малко раздразнения. Това вече се дължи наистина на тази по-изчистена козметика или може би на факта, че не експериментирам толкова много вече с козметиката и не пробвам толкова много неща. Косата ми, да, за нея съм говорила, че е много по-здрава, лъскава, красива, отколкото някоя била. Това, което съм променила, е наистина само това, че използвам единствено натурални шампуани, балсами, лакове за коса. Всичко, което се озовава по косата ми, е възможно най-чистото. А така че това са две малко така кифлински плюса, че по-малко ми е мазна косата и се чувствам, нали, по-красива, косата ми блести. Но иначе по-генерални неща е, че по-добре имам повече енергия, храносмилателната ми система и така стомаха ми е 10 000 пъти по-добре. Ходя много по-редовно туалетна, не ме боли корема, супер рядко ми е подуд корема. Това да ми е подуд корема, трябва да, нали, да ми идва цикъл или нещо да съм преяла. Чувствам се много по-сита, когато се храна правилно, по-енергична, по-лека. Не мисля толкова също за храна. Начинът, по който виждам храненето и храна, много са се изменили. Не е така черно и бяло, както преди. Ами е много по-простено. Ние го правим сложно. Не е задължително всичко, нали, да е на 100% и никога повече да не изедем чипс или шоколад, но да не е той част от ежедневието ни. И просто се фокусирам върху повече фибри. Фибрите са, може би, най-хубавото нещо, което може да вкарате в диетата си. Вместо да мислите за това какво да премахнете, като, например, глутен, захар, пакетирани храни, просто добавете повече фибри. Тоест повече плодове и зеленчуци. Най-вече за зеленчуци. Зелени особено. Ако видите зелен зеленчук, слагайте там повече да има в чинията. И на закуска, и на вечеря, и след обяд, ако нещо ви се дойде, нека да е, ако искате чипс, една шепичка чипс и малко хумус и там картофи, моркови, растевици, някакви чери домати или извара, сирене с зеленчуци, с някаква малка салата и така шепичка чипс. Тоест не е задължително да изключвате всички тези вредни, преработени храни с цялото менюто си, ами гледайте да добавяте. Просто плодове и зеленчуци добавяйте и пълнозърнести храни. Кафяфори, боб, леща, нахуд. Ето тези неща. Добавяйте повече от тях. Експериментирайте повече в кухнята и мисля, че ще видите резултати, независимо дали имате хормонални проблеми или не, просто ще се почувствате по-добре като цял организма ви ще ви благодари. За алкохол може би ще направя отделно видео, как се чувствам, тъй като и там си е тотално различна тема. Мисля, че ще продължа да се стремя да използвам чиста козметика през повечето от времето. Даже не през повечето време с козметиката не мисля да правя компромис. Колкото да си харесвам и винаги сигурно ще харесвам марки като Catrice. Catrice имат уникални неща и сега сигурно тук последната година изпускам много новости и много готини бюджетни грим продукти, но не знам. Вече след като съм прочела какво могат да направят дадени съставки в козметиката, могат. Казвам, нали, не казвам, че е задължително и че ще ви довлекат някакви проблеми или че ще ги усетите дори тези неща, но да, вече като съм се настроила веднъж, мисля, че мога да се пренастроя. Вече с козметиката определено не мисля да правя някакви промени. С храната и начин на хранене също мисля. Не си представям цял живот да не ям глутен, просто защото много обичам хляб и много обичам зърнени култури. Но гледам, много избягвам през повечето от времето, защото осъзнах, че глутен на мен не ме кара да се чувствам добре, някакси ставам по-поспалива, когато ям глутен, такава изморена. Може да ми се подуе всъщност стомаха, ако ям повече хляб или повече парчета пица от необходимото. Но да, някакси се опитвам и продължавам да се опитвам и сигурно цял живот ще продължавам да слушам тялото си. Защото може сега да е така, може някоя друга година да е по различен начин и определени храни и съставки да не му се отразява така, както сега. Това е, мислех, че това видео би било полезно и би било любопитно да чуете, нали,
как нещата с здравословното ми състояние и ще продължавам ли да се храня здравословно и да използвам чиста козметика. Ми било полезно всъщност да ми кажете вие дали искате за нещо от всички неща, които изборих, да се задълбоча повече и да ви приказвам било то за някакви видове рецепти, как планирам менюто за седмицата или какво наблягам, как успявам да инкорпорирам повече фибри в менюто ни, без това да става като някакво правило или обсесия на всяко ядне да има определен грам плодове или зеленчуци или за козметика, въпреки тази тема с козметиката се изчерпа, но нещо, което смятам да направя е да започна да се обръщам към по-бюджетни марки в търсенето си на козметика. Първо, за да съм по-полезна на вас и второ, аз така да се обогата и да видя, например, DM какво предлагат. Там има всъщност голямо разнообразие от натурална козметика на Оверде, които са с доста добър състав и то на много-много добри цени. Имат и много хубава биохрана и чиста храна с по-чист състав. DM, която знаете, че аз харесвам и миналата година доста често си купувах. Сега съм си свикнала много с Зоя, но защото знам, че повечето от вас се интересуват от бюджетна козметика и си харесва DM и аз много харесвам DM, просто нямам един под носа. Ако имах някой тук в квартала, сигурно щях да замена Зоя с него, но мисля да отида към DM тези дни, следващите седмици, не знам, ще видим и да видя какво интересно има там и да ви споделя да пробвам някаква козметика, нещо за хапване и да ви кажа дали ми е харесало. Но да, с нетърпение ще чакам да прочита коментарите ви по това видео. Ако то ви е харесало, ще се радвам, разбира се, да ми го покажете като го харесате и да, като се абонирате за канал ми. В описанието ще има линк към Instagram, ако искате да ме последите там, както и много други полезни линкове по темите, които засегнах. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!